се казваш? Казвам се Валентин Веселинов. Колко време си играл в футбол? Ами около, да кажем, 15 години. А от кога си треньор? Треньор вече 5 години. Преди 2019 основахме клуба. Какво е за теб футбола? Ами футбол е начин на живот от детството. От 6 годишен тренирам. Имах радостта да поиграя така доста и в професионалния футбол, и в националния отбор. Общо взето е начин на живот в момента. А кой е най-важният урок, който искаш да научиш децата чрез футбола? Той футбол учи на много неща, но най-важният урок е може би никога да не се отказва. Защото, особено в днешно време, знаем всички колко е трудно да ангажираш едно дете да спечелиш вниманието му, така да го задържиш, да бъде амбицирано. И може би това е нещо, което искам да дадем и ако може някой от тях да отиде да играе в някой голям отбор за нашия това е най-голямата награда за един тренер. А кога създаде Гранд Про? 2019 година Гранд Про е създаден преди много време. Има доста успехи, само че в спорта футзал. След което един мой близък приятел ми преотстъпи клуба и аз почнах да се занимавам с деца. И така вече 5-та година. Какво искаш да постигнеш с Гранд Про? Ами аз имам една мечта още много отдавна. Първото, което е да имаме база, която е на път да се осъществи. И второто, което е да направим мъжки отбор, в който да играят единствено и само деца от клуба. Да дадем път на децата, за да могат да излязат, да отидат да играят, да усетят какво е истинския футбол. Защото в момента е доста трудно и нивото е доста ниско. Целта е наистина да усетят футбол, защото футбол е една магия, особено в чужбина. За някои държави е религия. Но е да те гледат на трибуни всеки матч по 40-50 хиляди души, друго е да дойдат 15 човека да гледат. А какво би казал на едно дете, ако стои тук пред теб и ти искаш да го въвлечеш в тази красива игра в футбол? Значи аз първото нещо, което им казвам, е да се забавляват. Това е най-важното, то може би във всеки един спорт. Всеки един човек, ако той се забавлява и го прави с удоволствие, няма как да не се получават нещата. Така че още първото нещо, даже някой родител, като се обади, като каже, какви са условията, как може да го запишем, аз винаги казвам, нека да дойде да му хареса. Това са ми първите думи. Ако на едно дете му хареса, значи треньор си е свършил работа.